една японска машина от Япония. Honda. Техните стандарти. И отзад имаме някакво много странно моторно превозно средство. Не мога да определя картинг ли, велосипед ли е, какво е, но се движи. Това е логиката. Като чисто нова от магазина. Ето и Симпсон. Шкунинг. Носталгия. SEC Mercedes. Уникален Хиндзуке, както казват немците. Много добре. Ето още един Симпсон. Сан Силвия. AMG. Audi. R32. И тук имаме нещо, което ясно може да кажа какво е. Е задвижвано мотоциклет. Като двигател. Ямаха. Дайхатсу или нещо такова? Дайхатсу мисля, че е това, да. Износата от 98 нататък. Перла. Лак. Тойотичка с BBS-ки. И ето Кюгелваген. Проектирана за Втората столна война. Много ще се има. Американски коли. Който се интересува. Ето ги цените. Добре цени. Само трябва да имаме няколко цистерни. Бензин.